Да, виждам. Adel, me dá isso. Брателят, и да е злобно, и да е има цяло петно, дай! Ти да Топе да ръчи моя. Кой? Що? Сега ли излизате? Ами, аз стои на пилоните. Не знам някак да... Ами... Къде го направи? Може да го отрежеш някак. Как? Малко му. Все пак трябва да ходим някаква тъкът към... Малко! Как да го правя? Ми, дразни го смисъл с нож от вас. Ако издържиш... Чере с нас, когато ми Ми... Е, това просто го махаш отгоре. малко му. Гледате? Гледаме. Може да го снимаш ето тук. Тя съм родила. Това ли? Да. Гледай колко близо. Близо на пас. Също да е. Как ли ме снимаш? Трябва да ме снимаш.